Историята на ендермените в Майнкрафт. Ендермените са започнали като древен народ от строители. Строители като Стив. В процеса си на развитие този древен народ са отключили древна сила, която сега знаем като Уидъра. Направен от душите и главите на хората, загинали в Недера, строителите се надявали да върнат падналите си братя от задгробния живот, но докарали самата смърт при тях. След създаването си, Уидъра започнал да руши и убива всичко по пътя си. Строителите бързо разбрали каква грешка са направили и се скрили на единственото място, където Уидъра не може да ги последва – дълбоко под земята. Там те създали подземни градове, в които работили по следващият си голям проект – портал за бягство. Животът под земята бил труден, без слънчева светлина и без източник на храна. Те започнали да правят известните златни ябълки, които ги лекували от болести. Един ден успяли да накарат портала да работи и огромно създание излязло оттам. Това бил Лорденът. Той бил сляп, но бързо разбрали, че не е приятелски настроен след първите няколко жертви, които са били твърде шумни. Опитали се да живеят в мир с Лорденът, слагайки килими по пода, които да заглушават звука от стъпките им, но и това не помогнало. Решили да избягат за един последен път. Дълбоко под земята те построили Стронгхолд, а в него последния си портал, в който влезли и никога не се върнали. Плодовете в Енда били единствената храна за строителите, но тя идвала със странен ефект – телепортация. Благодарение на плодовете, малко по малко строителите еволюирали в познатите ни ендермени.